Какъв е нашият истински характер на личността и можем ли да определим житейския си път чрез натална карта? Кога е подходящ ден за сключване на договор и какъв е начинът да помогне на нашия професионален път, по който да се развиваме? Астрология за теб е книга, която би събудила интереса на читателите, които имат желание да разберат повече за пътя, който ни е начертан в Наталната карта. Би ви била много полезна, ако се лутате в намирането на подходящ партньор, или пък искате да изгладите взаимоотношенията си с даден човек. Благодарение на упражненията, споделени в книгата, ще разберете по-лесно дори самите вас като личности и ще се научите да общувате с хората около вас по много интересен начин. Разкрийте истините за личността и живота чрез астрологичните домове. Разберете кои са 12-те астрологични домове. Научете се да тълкувате планетите и знаците, скрити в тях. Ако ви се струва невъзможно и трудно да се справите с разчитането на наталната карта, то тази книга Астрология за теб ще ви улесни и помогне да разберете тази интересна наука астрологията.